Тъй, здравейте хора, аз съм Пауло. Това е първото клипче тук в този канал, дето виждате. Ходим при един мой приятел Денис да записваме песен, защото по принцип аз се занимавам с музика. И така, както скоро ще видите, ще излезна първата ни песен. Не знаем как ще се каже, още не сме и дали име. Именно сега ходим да записвам при него моята песен, т.е. на двамата песента. Защото така сме решили, защото аз от малко съм причен към музиката. И така, сега ще ходим да записваме, ще правим и ще ви го представим като цяло. Ще се видим хора, до после. Между другото, вижте каква снежна покривка. Освен леда тук, всичко е на 6. И ето го хора! Нашия Денис тук, нашия спасител, дето ще правим уникалната песен, хора. Баго! Че ви очакват много неща, нали така, бе? Yes. Много неща, че ви очакват този сезон, 2024-та. Нека сме живи и здрави. Аз тебе те чувам по принципи, отвънка нещо тук. Аз мене малко. Чувам се. Да, супер е. Знам, никога тебе няма да те имам да ви раздяла, сам да заспивам. Никога не съм бил нещо за тебе, само не съм ти спеше до мене. Знам, че не говорим, не споделям, като мъртъв се определям. Денис, крати бе, човек. Вау. В момента Денис записва вътре. Но хора, много работи, че ви очакват. Особено през другия месец, защото аз ще почвам да правя нов мой текст. Денис ще прави друг нов текст и ще записваме пак, хора, че ви очакват много нови неща. И започвам да рапирам като пак рапирам. Так не дей да говориш, защото си голем съм. Брат, това ми хареса повече. Барабаните, че се чуе по-по-по. Дали ето шиба кара, будиш мако ме есиш. Порадай не маме скайне в пол, за да е не кайне. Не бич. Ich mache Rap auf Prinzip. Auf meine Wörter und ich sag dir wie es geht. Die Mama sind dreckig, aber съм право. Баничка съм ял. Брат, викай като и брат, кефи ме! Прави боб, офицето ти. Цено, че съм крона и не съм, ама имам нещо като капитал. Като пак влизам и защото имам, викаш мисля, ама по-добре от тебе. Виждам по-добре от колко тебе да не се. На тук не говори, защото знаеш, че аз си карти. Скоро ще излезе. Утре ходим на сцена и клипа. Йо! Хора, между другото, да знаете, че ние тук не пушиме, ние сме свестни, така че не се притесняйте, ние сме наркомани. Това беше от нас днес. Сега се прибираме от този студ и ще се видим утре, когато ще снимаме клипа. Ус!